Електротехникът е квалифициран производствен работник, който се занимава с монтаж, поддръжка и ремонт на електрически инсталации, съоръжения и уреди в промишления и битовия сектор. Електротехникът трябва да познава устройството на електронните системи и уреди, с които работи, да извършва монтаж, да открива и отстранява повреди, да контролира качеството на използваните компоненти и да гарантира стандартното изпълнение на крайния продукт. В неговите задължения е да тества електронни системи и уреди, както и да извършва периодични предпазни прегледи на машините и съоръженията. За да спазва сроковете на изпълнение, той трябва да може добре да планира дейността си. Работата с електричество изисква изключително внимание и стриктно спазване на правилата за безопасност на труда. Качествата, които електротехникът трябва да притежава и развива, са отговорност, сръчност, внимание, търпение и предпазливост. Неговата професия изисква голяма прецизност към детайлите и способност да координира действията си с останалите работещи. Електротехниците използват различни измервателни уреди, както и различни видове кабели и инструменти, служещи за монтаж и ремонт, като отвертка, клещи и други. Работното място на тези специалисти може да е както на открито, така и на закрито, в промишлени предприятия, строителство, електроцентрали, обществени и частни сгради, в домовете на хората. Местата им и условията за работа се менят според функциите. На обекти като електроразпределителни системи те работят при тежки климатични условия и на височина. Специалистите в тази област са свързани с много професии в сферата на електричеството и автоматиката. След продължаване на образованието си, те могат да работят като инженери по електроника, телекомуникации, енергетика, IT, технологии и други. Професионално образование за електротехник може да се придобие в редица училища, а завършилите професионални гимназии могат да продължат обучението си в специализирани колежи и университети у нас и в чужбина. Работата на електротехниците е с широко приложение, което разкрива големи възможности за намиране на работа. Те могат да намерят реализация в предприятия за производство на електроуреди и резервни части, в частни работилници за ремонт и поддръжка, а могат и да откриват собствени такива.